Ladies, днес съм ви приготвила една малко по-различна прическа, която си признавам, че измислих сама. Ето как изглежда тя. Косата е много мека, прическата е ежедневна и става изключително бързо и лесно. Какво трябва да направите, за да получите този резултат? Следвайте тези стъпки. Срешете косата и отделете един участък в горната част на скалпа. Завържете на свободен възел. Същото направете от лявата страна. Чешете косата от ухото към първото кокче, за да може, когато завържете второто, то да е горе до първото и да са събрани двете заедно. Повторете същото от другата страна. Аз не отделям косата на фиксиран път, защото искам да изглежда по-небрежно. Харесва ми тази визия и така ми харесва тази прическа. Вие може също така да защипите с шнола вече направените възели, за да не се разхлабват. Но ако сте достатъчно бърза, може да ги оставите. Леко затегнете и фиксирайте с силиконово ластиче. Винаги от едната страна обема става повече или по-малко, леко придърпайте, за да фиксирате и да получите симетрия. И ето как изглежда прическата. Косата е много мека, аз дори не слагам лак отгоре, защото ми харесва много така. Надявам се тази прическа ви е харесала и видеото ви е било полезно. Ако е така, дайте ми лайк. Може да ме последвате и във Facebook и Instagram, където съм много по-активна. Целувки и до следващото видео!